Давай третий эпизод. Майнкрафт Броган Эдишнс. Это не пак со смертовчатками. И... Вырежешь лис? Да. Забывай. Ничто. Ружал на гиперработвай. Гиперработвай? Да. О, проработай. Сколько волны? Две. Там две? Да. Няма да е изобщо дълъг, защото вече е третия епизод за една поредица. И то за един ден. И това беше от мен. Надявам се да ви е харесал клипът. Абонирайте се. Чао!